След промените, които направихме в началото на годината, след промените в законодателството, от средата на месец февруари започнахме работа по принудително преместване. От първата проверка, която беше в края на месец февруари, от 18 автомобила, 15 са премахнати доброволно от собствениците, 3 се намират на временния паркинг. От втората проверка в средата на месец март, на 18 март, имаме над 100 автомобила, които са маркирани. В края на следващата седмица им изтича срока и съответно тези, които не са преминали технически преглед, не са преместени доброволно, ще бъдат принудително закарани на паркинга за съхранение. Хората как реагират на предписанията? Много от хората, ви сами виждате, от 18 автомобила, 15 автомобила да са обгрижени, означава, че разбират за какво става въпрос. Лошото е, че мисля, че не е необходимо ние да им напомняме, а всеки, който е стопанин на своите вещи, трябва сам да се грижи за тях постоянно. Другото, което е много важно, смисъла на премахване на тези автомобили от местата, които вземат, и освобождаване на паркоместа. Защо да не се спира там, където може, вместо да се спира в градинки, по тротуари, които създава дискомфорти на пешеходци и е неприятно за очите. Могат да се издират собствениците, има собственици, които са в чужбина, има в други градове, има починали. Но мисля, че ще решим проблема с ОМПС-тата. Надявам се в рамките на година и половина до две така масово да освободим места за паркиране. И това е най-важният смисъл. Тук е вече един от автомобилите, които вече е постъпил при нас. Разкомплектоване. Отделени са всички вредни течности, като масло, антифризи, спирачни течности, акумулаторни батерии също, гумите на автомобила. Разделени са в площадката, където се трябва да се съхраняват, и това е крайният продукт от автомобила, който ще бъде извозен с скрап. При пристигане на автомобилите биват разтоварвани и подредени в наше отделено място за паркинг. Заградено, обезопасено, с камери, с видеокамери и наблюдение, видеонаблюдение и охрана, с денонощно видеонаблюдение, с осветление. Престояват в нужния период от 3 месеца при нас. И след това вече, при непотърсени автомобили, след това следва тяхното разкомплектоване. Ако все пак някой го потърси този автомобил, следва той да заплати нужните такси за транспортиране на автомобила до базата и престоя на ден, който е точно определен и фиксиран. Към момента колко автомобила така са дошли? Към момента 4 автомобила са тук при нас. На какъв етап са? Тези са вече разкомплектовани. И 4 тях автомобила са разкомплектовани. Има ли много трошки? Просто. Доста има. Доста има. По наши наблюдения, след като са поставени стикери, много голяма част от тях са вече тук при нас. Самите собственици са решили да се отърват от тях по надлежния ред и да вземат и някаква сума от пари, нали, за автомобилите. А не да бъдат глобявани и да бъдат принудително вдигани от нас. Просто предварително. Просто ние виждаме по лепенки, които са сложени вече от община Русе. Предполагам, че и по колеги са пръснати доста коли, са изкупени, така че мисля, че добре се справят нещата и доста малко автомобили ще бъдат оставени за след това. Много зависи от модела на автомобила, зависи от теглото също, да. Сумите започват от, грубо казвам, от 150 лева. И вече според зависи от състоянието на автомобила, от година на производство и така нататък, цените вървят нагоре. Доколко може да стигне една трошка? Може да стигнат и 500, 600 лева. Много зависи. Просто зависи от автомобила. Зависи година, пак казвам,
Зависи от състоянието основно. Когато стои един автомобил много години, нормално е все по-малко и по-малко части да има, които могат да се използват. Така че, съответно, цената е слиза по-надолу.